Здравейте пред камерата на Вид Медиа. До нас е Илия Илиев, дизайнерът, собственикът на модна къща Илия Илиев. Здравей! Чести почитания! Наистина, как се чувстваш след цялото това изживяване, което се случи тук, след цялата тази магия, която твоите моделки сътвориха на сцената с твоите прекрасни, невероятни дрехи? Благодаря. Чувствах се прекрасно. Удоволствие бе за мен тази вечер да представя пред всички вас новата си ексклузивна колекция Дихание бяло. И то да я представя така запомнящо се, вълнуващо се в лицето на прекрасните мис Българии. За мен бе голяма чест и привилегия. Благодаря и на организаторите. Да са живи и здрави. Всичко това го дължа на моето семейство. Откъде идва дихание в бяло? Диханието откъде идва? Понеже ние видяхме, че костюмите са в бяло бяха наистина умопомрачителни. Наистина бяха много красиви костюми. Но откъде идва диханието в името? Диханието идва първо от красотата. Всяка жена е специфично красива, интелигентна, чувствителна. Една жена може да те накара всичко да направиш. Тя ти дава възможност, поле за изява. След като ме поканиха, организаторите, аз веднага реших, че това трябва да бъде дихание бяло и трябва да дам финеса, красивото, истинското. Това търсех в колекцията. Много ми харесва енергията, с която говориш за работа си. Това е много важно при хората и според мен младите хора трябва да започнат да говорят по същия начин, както ти говориш за твоята работа. Защото твоето е изкуство и то си личи, че те чувърка отвътре, че гори. Наистина, че гори. Това е призванието ми. Аз не се помня друг. Помня с иглите, с ножиците, с киците. Как започна цялото това нещо? Разкажи ми набързо, как започна? Откъде идва страстта към това да създаваш костюми за хората, да ги обличаш, да ги правиш невероятни, да ги правиш уникални? Още от дете мечтаях за това, рисувах, исках да съм това, което съм. И благодаря на Бог, мисля, че го постигнах. Какъв е процесът, за да може ние днес да стоим долу и да видим тези прекрасни модели с тези прекрасни дрехи да дойдат? Какво стои зад това нещо? Какво стои зад кадър на това? Колко работа стои? Вие виждате само светлината. Виждаме върха на иглата. Да, но тъмнината е страшна, денонощно. Пак благодаря на прекрасното си семейство, подкрепят ме. Може би по 24 часа сме в ателието. И всичко това, което го правим с любов. С любов го правим. Кое е следващото нещо, което можем да очакваме от теб? Как ще го кръстиш? Следващото нещо може би ще бъде... Надвиснало черно, красиво розово, зайчесто, оранжево. Нежност в розово. Нежност в розово. Виж как съм поетичен и аз. Не, красотата в бъдещето. Красотата в бъдещето? В бъдещето, да. Това е много готино. Трябва да ти мъже, такива високи, красиви, приносубици с очила, така харизматични за модели? Трябват ми, разбира се. Аз не познавам такива, но... Имам всякакви модели. Спортно, елегантно, фракове, с по-тесни линии, по-слим, няма проблем. При мен как би ме облякал? Аз в момента според теб... За един фрак си перфектен. За един фрак? Да. А иначе в какъв цвят ми ходи на мен? Както ме гледаш? Графита и черното. Графит и черно? Графит и черно, да. Страхотно. Аз съм почти в графит и черно. Малко ми остана. Добре. Ние днес говорихме, но аз искам да го запечатаме пред камерата. Примерно, ти би ли ме обличал за събития и за официални срещи, които имам? Задължително. Имаме го на камера, обещано. Задължително. Имаме го на камера, така че дизайнерът... Такъв добър актьор, не за изпускане. Моля ви. Почвам да се зачервявам. Така че дизайнерът Илия Илиев ще ме облича за други събития. Благодаря ти много. Искам само да пожелаеш на хората нещо за Коледа и за Нова година и да кажеш какво за теб е това да си лице за гордост. Защото това е титла, която тежи. Така, първо искам да пожелая хората да вярват в себе си, да ценят истинското, да не допускат закваска в себе си. Успехът е неизбежен.
Искам сега е момента да поздравя и Радостина Минчева с прекрасната си съпруга, ако може и тя да дойде. Ние много си я обичаме. Махни с ръчичка. Може да й кажеш нещо, ако искаш. Ами пожелаем и много здраве и много такива успехи. И да помага на хората, така Сигурен както съм, че продължава. гледайки това, тя се усмихва и ви се радва. Тя е разкошна. И скоро ще дойде. Да. Абсолютно, това е абсолютен факт. Благодарим ми. Добре, пожелавам ви здраве, щастие, късмет, успех, да ме обличате, да ме използвате за модел. Непременно. Благодаря ви много. Благодаря. Почитания. Благодаря. Наистина, чести почитания. Благодаря. Прекрасни празници, Благодаря. светли празници.